Samsung Galaxy Note е първият по рода си смартфон на корейската компания, чиято нестандартна идея беше вече на широко коментирана. Различният дисплей и ергономия го превръщат в един от най-екзотичните представители в високите ценови класове. И като казвам високи класове, имам предвид действително внушителната цена на един от флагманите на Samsung. Днес той е на гости във видеото ни и предлагам да му отделим няколко минути. Galaxy Note Edge не би трябвало да схващаме като концептуално нов смартфон, а по-скоро като допълнение към вече съществуващия и особено впечатляващ Note 4. Духа на серията, Edge предлага отново гъвкавия заден капак, който вече сме свикнали да виждаме, но този път с много по-приятно усещане на материала, правещо захващането на смартфона далеч по-лесно. Определено ще имате нужда от това, защото и форматът и формата го изискват. 5,6-инчовият смартфон си има всичко, което и предшественикът, или поне условно казано такъв, притежава. Наличен е задължителният за серията стилус, четецът на пръстов отпечатък и сензор за пулс, заедно с още няколко полезни и не чак толкова полезни сензора. Разбира се, без дисплей с висока резолюция няма как да минем. Всъщност страничният дисплей, на който ще може да се радвате, ако се спрете на този смартфон, трябва да играе ролята на лента с инструменти. Тази лента може да редактирате до известна степен според наличните настройки. Хрумването, което тя носи, е възможността да ползвате голяма част от наличните опции и инструменти чрез бърз достъп. Заедно с това може да получавате информация от почтата си, новини или пък спортни резултати. Ако използвате смартфона в Landscape режим, гледайки филм да кажем, ще можете да получавате там различни нотификации за случващото се с телефона, без да трябва да спирате заниманието си и без досадната информация за апдейтното приложение да ви се натрапва на екрана. Като цяло ми харесва идеята с по-малко натискания на бутони или плъзгане по екрана да контролирате събитията на смартфона си, но като цяло самата лента е така направена, че тя самата също изисква немалко работа с палеца на потребителя, защото до различните функционалности се стига с различни движения. Опциите за контрол са различни и ще може да добавите най-необходимото, за което да бъдете информирани. Заедно с това може да превърнете допълнителното дисплейче в настолен часовник за нощното ви шкафче или бюрото ви. Като се абстрахираме от факта, че дисплеят ни е традиционно изработен, то смартфонът отговаря на високата си цена от гледна точка на останалите качества. Мощният Qualcomm Snapdragon 805 захранва системата, подпомагана от Adreno 420 видео и 3 ГБ оперативна памет. Мобилните игри определено не са предизвикателство за модела, може да играете всичко съвсем плавно. Отново може да се радваме на голяма като капацитет батерия от 3000 мАч, която се представи на завидно според мен ниво и определено ще зарадва бизнес потребителите с динамичен начин на живот. Определено най-симпатичната част от смартфона обаче за мен си остава дисплеят. Струва ми се, че в последно време Samsung успяват да коригират някои от преосветените цветове на своята AMOLED технология и тя ми става все по-симпатична. Добавяме и факта, че е енергоефективна, както и притежава изключително удобно покритие за придвижване на пръста. Ако сте категоричен традиционалист, определено нестандартната форма няма да ви зарадва. Доколко тя е удобна, ще оставя на вас да прецените сами. Цената също е много дискутирана тема. В момента в България устройството е близко до 1600 лева, с което голяма част от потребителите ще останат далеч от Galaxy Note Edge. Все пак обаче, това си остава много качествен и мощен смартфон. Нестандартен, но и несъмнено оригинален. Вижте повече за него на Smartphone.bg. Аз, Георги, ви казвам чао и до нови срещи в видеорубриката ни.